Ето я и първата прическа. Тя е супер лесна. Първо трябва да срещате косата добре, защото това ще улесни работата ви много. След което трябва да я разделите на две равни части. Препоръчвам да направите това с тънък гребен, за да стане пътя прав. Продължаваме, като връзваме високо две опашчици, които трябва да са на еднаква височина. След като сме вързали и сме готови с двете опашки, можем да преминем към следващата стъпка. Сплитаме две обикновени плитки и ги увиваме около опашчиците. Прикрепваме ги с помощта на ластици и използваме фибички тип фрукети за по-голяма издръжливост. Втората прическа е още по-лесна и супер ефектна. Отново разделяме косата на две равни части, но този път връзваме опашчиците ниско долу зад ушите хлабаво. Може да вършите и другата като мен, за да не ви пречи. След като сме направили това, разделяме опашката точно над ластика и прехвърляме опашката през дупката. Ако искате, можете да отпуснете два кичура отпред.
Третата прическа е малко по-сложна от останалите, но определено си заслужава. Срещаме добре косата и я връзваме на половин опашка. След това прибавяме коса от двете страни и връзваме 2-3 пръста под първия ластик. Издърпваме малко от косата за по-голям обем. Повтаряме действието още няколко пъти. Като стигнем края на косата, взимаме цялата останала коса и я прибавяме на 2-3 пръста под последния ластик. Четвърта прическа е най-ефектна и отново е много лесна. Първо трябва да вържете косата горе на обикновена конска опашка. След това ще са ви нужни ластик и шал. Дължината на шала не е от значение. Трябва да направите възел и да завържете ластика за косата. Внимание! Възелът на шала трябва да е под опашката. Остана само да сплетем нормална плитка и да я завържим с ластик. И готово! Това бяха нашите 4 прически, летни планни. Дано са ви харесали. Ако е така, напишете ни долу в коментарите коя ти е любимата и как се е получило, ако сте ги изпробвали. Може да ни тагнете в социалните мрежи, ако сте ги направили. И да ни правите снимки как сте получили. Не забравяйте да се абонирате, ако още не сте, за да се виждате в следващите ни видеа. Ако ви е харесал този клип, не забравяйте да му дадете едно палче нагоре. И ако не ви е харесал, напишете долу в коментарите и дайте палче какво не ви е харесало. И дайте палче нагоре. Това беше всичко от нас за този клип. И до скоро! Останете креативни! Чао!